Търсите ли баланс между спокоен живот и бърз достъп до столицата? Ако е така, днес ще ви покажа един страхотен проект в Костинброд, който е на броени крачки от своето финализиране. Алеите и паркоместата вече са напълно финализирани, като настилката е изградена от червени павета от естествен пясъчник. За всяка къща са предвидени по 2 паркоместа, на които може да се монтира зарядна станция за електромобили. Покривите са в традиционен стил с червени керамиди брама. Къщите са почти завършени. Единственото нещо, което трябва да бъде направено, за да получи ТАК 16, е изграждане на стилната ограда и озеленяване на дворовете. Проектът предлага 2 типа къщи, едните с 3 спални, а другите с 4 спални. На първото ниво в къщата са обособени просторна дневна с кухненски бокс, който е в тази част, излаз към верандата и двора, както и 2 санитарни възела, като един от тях може да бъде използван както за мокро помещение, така и за склад. Спалните са направени с големи френски прозорци, за да може да влиза повече светлина в тях. Anyway, baby, just name the time. When I'ma come through, can you get me cruising on the moonlight? Top down, playing new sounds while the wind blows over it. Checking my maps, heading a stack, keep it intact. Do me a favor, girl. Can you keep it warm for me, keep it on for me like a shower? I need it to run for me, hold it down till I'm pulling up. I finally made it, girl. And I'm at the door, see you walking up to me, and you got something that's showing what's underneath. Still, you expect me to make it.